Пуща ли мама ми да ево? В колата ли пушиш мама ти да ево? Какво е такова? Аксакълнайки се на серум. Ме разбра? Беги от тука. Беги на нета помину. Джоко, сега им казвам аз кой е закон за пушене. Се откопче, бе. О, Добрилко, фати го, вакомери го, ако ти тетра пак шише. Пуща ли мама ми да? Добре, за во още закон нема. Смоки додека можеш. Пушиш ли мама ти да е? Печко, вий се, сине. Да ти обяснам, значи вий се. Пушални веки нема, нели? Не дава. Ама до секој кафич и секој ресторант, шо има? Казино има. Одиш у казинто, кој ти секој нормален човек, манумиш 5-6 ръци, изпушиш 2-3 цигари, нели? И си влевиш паса, вракиш в кафичо, че го допиявиш кавето, ако ти право голо куче. Шо векиш па да не е жуткия ветърът, ови казинта на татаркалят на червено-църно, а? Дай едно от тия твоите замоти сега да се изклещам тука, да сега изповракам вилиста, да сега иска. Не би да дойде. Ай, сине. Пуши, пуши, пуши ме, гале си, нема ме, пуши цела нация, со гаранция. Пуши, пуши, пуши ме,